Искам да ти покажа нашите ягодки, които засадихме в големи съндъчета. Вътре са, защото при нас все още всяка сутрин има слани. Свекървата малко поизбърза с закупуването на разсада, но пък няма лошо, има къде да ги сложим, така че по-рано ще си имаме ягодки. Струва ми се, че още тази година ще имаме малко плодове, които да берем. Ето, виж ги колко са хубави. Даже тук имаме едно коренче с цвят. Ако завържи, ще е чудесно. Ще си имаме най-после домашни ягодки, които със сигурност ще бъдат по-сладки от тези, които и в момента се продават на пазара. Ягодите са любимите ми плодове и много се радвам, че тази година ще можем да си хапнем домашни ягодки. Ти имаш ли си ягоди в градината? А не е нужно да имаш и градина. Ето виж, нашите са в съндъци. Ако имаш по-голям балкон, можеш да си отглеждаш на балкона.